Традиционната програма за 6 май започна с празничен водосвет на бойните знамена и знамената светини пред паметника на незнайния войн в София. Водосвета отслужи негово светейшество Неофит, патриарх български и митрополит Софийски. Бяха поднесени венци и цветя в памет на загиналите български войни. Господин президент на Република България и върховен главнокомандващ на въоръжените сили, представителите в блокове за участие в тържествения парад по случай 6 май, Ден на храбростта и празник на българската армия, са построени. Командващ парада контра-адмирал Мотев. Военният парад започна с прелитането на вертолет Ми-17 с националния флаг. В парада участваха над 700 военнослужещи от въоръжените сили. Командващ парада бе контра-адмирал Георги Мотев, заместник командващ на съвместното командване на силите. Първият блок бе знаменен взвод от националната гвардейска част със знамената светини. След знаменния взвод преминаха представителен блок от Военната академия Георги Стойков Раковски с бойното знаме на академията, представителен блок от Националната гвардейска част със знамето на частта, представителен блок от Сухопътните войски с бойното знаме, представителен блок от участници в операции по поддържане на мира с представителното знаме на Сухопътните войски, представителен блок съставен от формирования от военно-въздушните сили с представителното знаме на ВВС, представителен блок съставен от формирования на военноморските сили с представителното знаме на ВМС, представителен блок съставен от формирования от съвместното командване на силите с бойното знаме на военно формирование 28860 Горна Малина. За първи път по площад Александър I марширува и представителен блок от военна полиция с представителното знаме на службата. След парада на площад Александър I гвардейците изпълниха церемония спектакъл "Искри".